yolsuzlukla suçlanan ve dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili Ceyhan İbrahimov'un eşi parlamento binası önünde açlık grevine başladı. Birşen İbrahimov'a eşinin serbest kalıncaya kadar açlık grevine devam edeceğini duyurdu. Hak Gözlükler İttifakı milletvekili İbrahimov, nüfus ticaretinin yanı sıra Savunma Bakanlığı'nda çalışan şahıslardan yüksek mevkilere getirilmeleri için 200 bin leva istemekle suçlanıyor. Savcılık önceden seri numaraları alınmış 100 bin levanın İbrahimov'un üzerinde yakalandığını açıkladı. Сега веднага ще изчакам конвоя, защото разбрах, че с конвой ще бъде преместен до метро, след което отивам пред Народното събрание и ще стоя там, докато го слушате. И ще бъде гладна стачка. Ще пия само вода. И ще се прибирам в къща, за да мога да бъде запитка. Така, ще се изкъпя и след това ще бъда отново там. Това е което искам да кажа. Добре, след заседанието на съда, ако не го освободят... Ще продължа главната стачка, защото това, което се случва на моя съпруг, няма нищо общо с истина. Не може в къща да правят обиск да не открият нищо, не може в колата да правят обиск да не открият нищо, изведнъж подкупа ми от кого, за какво, той какво длъжностно лице, кой твърди, как твърди, защо. Не е ясно. Какво е престъплението? Не е ясно. Казват за неизбежност, влизат в къщи. За неизбежност, аз доколкото я знам, означава престъпление, което в момента се извършва. Него го няма в къщи. Какво точно извършва в къщи? От дома ми, когато направиха обиска, иззеха три неща. Два бележника, които са мои, питаха ме, казаха ми, че са мои с мои записки. И една папка с документи, банкови извлечения, които са от сметки на господин Боган, защото не са негово пълномощен, не са повече 15 години. Нали, в случая разследвания господин Джейхан Ибрямов, моят съпруг. Нито една вещ негова не беше иззета от съпъщи. Това са трите неща, които бяха иззета. Вие си направете извод. Кое е точно престъпление? Наистина не разбирам. От документите, които видях, от разследванията, които чух, аз не видях, не чух престъпление. Това е. Така че аз ще се бъда в главна стачка, докато го освободят. Ако ще да бъда по края на кампанията, да бъда след една година, колкото издържа. Чисто физически, колкото може да издържа един човек.